Преди няколко години стартирахме идеята да възобновим български шлагери от 60-те, 70-те години, от 80-те. Това са песни, които са били големи хитове за времето си. Песни, които са написани с много мелодия и любов. Музикални песни, каквито в днешно време България много рядко продуцира и произвежда, но това е и глобална така тенденция, световна, така или иначе. Така че този позитивизъм, който има в текстовете и на Радой Ралин, на всички текстописци от този период, позитивизма, който е в музиката, ние го разпознахме с Тумбайто като нещо много специфично за латино музиката и пожелахме да направим албум с подбрани най-подходящите според нас песни от периода 60-те, 70-те, 80-те години. Така се получи този албум. Никога до сега не сме стигали на следващото високо ниво, в което комбинираме тези естрадни поп класики с сериозната половина от музиката, именно симфоничната. Така че за нас беше много голямо предизвикателство да преосмислим как би могло да се случи тази колаборация. Оперното изкуство е свързано силно с танца. Латино музиката е свързана с танца. И какво се случва при нас? Ние преплитаме веднъж балета, оперния балет, за който е предизвикателство да излезне от класическата форма и да участва в латино музиката. Съчетаваме два салса клуба, Ести Денс клуб и салса клуб Карибе, два силни старозагорски клуба. От 60-те години сме избрали няколко от много популярните по това време песни, които звучат и в днешно време много лъчезарно усмихнато. Ропотамо, която е била голям хит по текст на Радой Ралин и музика на Атанас Бояджиев, един от големите поп-композитори за времето си, да е жив и здрав и в днешно време. Тази песен Ропотамо, вметвам, е била до някъде и забранена в един период, защото в текста Радой Ралин си е позволил лека закачка. Всеки знае къде е рая, той е тук в нашата страна и така нататък. Знаем, че той е бил под особено наблюдение. Тази песен става голям хит и в Русия, в многохилядни тиражи е изнесена към Русия. От същия период имаме песента Нетърпение, която е изпята от Русица Николова, бургаска певица. В това време съпруга на Милчо Левиев, отново песен на Атанас Бояджиев. От периода, началото на 70-те години, имаме песен, която изпята по това време от Лили Иванова с Бого море по музика на Мориса от Джем. Имаме песента Една девойка ме попита, отново по текст на Радой Ралин. Всички знаем, Една девойка ме попита, къде е улица Ракита и така нататък. Много забавно, закачливо парче. Имаме един от много, много големите хитове български за всички времена, Приказка по музика на Йосиф Цанков, изпълнение на Георги Кордов, Под дъжда, който чука невидим в листата. Получи се в болеро, така кубинската балада, кубински балдичен стил болеро, под аранжимента на Тумбайто. Имаме песни от 80-те години, които ще изпълним също така. Болката отляво на Стефан Димитров, един от големите хитописци на по-съвременната българска поп-музика. Черно и бяло в оригинал изпълнение на Георги Христов. Общо взето музика на Митко Гетов. Някои от песните, една малка част, ще изпълним самостоятелно Тумбайто в съчетание с салса танците. Това са песни, които са така в по-модерен салса стил, но всичко, което е класическо, което е останало така в златната епоха на българската поп-музика от 60-те и 70-те е оркестрирано от Георги Генов и ще бъде изпълнено с симфоничен оркестър на операта и балета. Урок по танци, Стефан Воронов, едно култово парче от 70-те години,
Нека урока ни по там започне. И така, сигурен съм, че ще има много приятни изненади на познати и не толкова познати песни. Аранжиментите на Тумбаито и всичко, което направихме с тези така, ремейки на стари български шлагери, до някъде бих казал, че успяхме да ги задържиме доста в класически им стил, защото все пак ние не правим електронни ремикси, ние оставаме в класическата латино среда, т.е. от една класическа среда поп-естрада на 60-70-те, вкарваме песните в една друга класическа среда, която е латино музиката изцяло акустична. Но по-конкретен отговор, аз забелязах в концертите на Тумбаито, които се случват в клубна среда, която е всъщност средата на по-младото поколение. Клубният живот е този, който ги привлича в днешно време. Забелязахме интерес и така с закупуването на албума на концертите ни, с аплодисментите, с реакциите, с коментарите. Забелязваме, че младото поколение, което не е стало свидетел на тези песни, определено ги възприема, разпознава ги, харесва ги. Аз самият много от тях ги чух за първи път. Аз съм започнал да слушам музика 80-те години, средата, края на 80-те години, когато вече хитовете от 60-те и 70-те не са били в ротация. Факт е, че дори отчисленията на права на тези песни показаха, че има силно засилена ротация в станциите след излизането на, в ефира на тези песни. Няма да влизам в точна конкретика, но примерно една песен Черно и бяло от 80-те години, която не е имала ротация въобще в някои модерни радиостанции, получи доста такива, благодарение на версията на Тумбаито. Включително имаше коментари, че не биха въртяли оригинала, но с удоволствие въртят този на Тумбаито. Тоест, за мен това е начин да се продължава, да се удължава живота и да се връща нещо, което е стойностно и което е забравено във времето по една или друга причина. Тук е момента, може би, да благодаря и най-много на Българско национално радио, което за мен продължава да бъде стожер на стойност на българска музика и продължава да върти песни и стилове музика, които трудно или въобще не могат да се чуят по други радиостанции, защото имаме един, в днешно време един мейнстрим на модерна електронна музика, който ако не се следва, ти всъщност не си актуален и въобще не си. Така.